Неприятна загуба в последните минути се поправят и как би да срещате и какво не стигна на Ботев да победи? Изключително удобен съперник е отбор на Берое. Както виждате, последните мачове също тях особено тук става добро. За съжаление, много тежка загуба и не трябваше по този начин да губи мача. Вкараме гол в толкова късна минута и две наши грешки много бързо обръщат мача. Това е футбол. Трябва да се концентрирам 90 минути, ако искаш да вземеш мачовете, не че се получава този ефект обратно. Умората, късна скамейка, която ми кажа, че може би и това, че влизат по-млади футболисти, които не са опитни, това ли да си работи в тези първи вечера на мачовете сезона? Да, мисля, че така направихме една хубава подготовка и не знам отвън как изглежда. Мисля, че не мора, просто всеки, който влиза като резерва и като цяло тук няма титуляри и резерви, всички сме на ниво, така че мисля, че който влиза дава максимум, пък сега някой път не върви, че това е. И как се чувстваш, защото учено сте разговорка? Добре съм, всичко е нормално и така се надявам с всеки изминал мач да израства много. Предстои дерби с Локомотив Пловдив. Как ще бъдете настроени за този мач, тази загуба ще окаже ли влияние? Не, ние сме професионалисти и ще трябва по най-бързо начин да излизаме от тези мачове. Така че имаме цял седмица с подготвени за мач с Пловдив. Трябва да излезем на мача и да си вземем трите точки.